Здравейте, една прогноза от мен за неделния матч между Атлетико Минейро и Фламенго в а, престото на Бразилия. А, залагам на гол-гол и 1.85 в Билуин, защото тази ставка ми хареса. Атлетико Минейро минава малко по-труден период след като в няколко поредни матча така и не записа победата. Гостите също имаха такъв период, но в последната си среща спечелиха. А, разликата е много малка между двата отбора, но си харесах гол-гол и ще го играя.